Здравейте, приятели! Днеска в началото всеки път, както тръгна да го повтарям. Здравейте, приятели! В днешния урок... Днеска ще ви покажа кореми преси за долната част на корема. Ето тази, където е под пъпчето. Поясчето, където се образува. Сега, като съм седнала и съм се нагънала, усещам, че и аз трябва да наблегна на долната част. По принцип това е много проблемна зона. Може би най-трудно тази част на корема се изчиства и там се появяват някакви мижави плочици, но то не е задължително да имаме плочки. Въпрос е да ни се пребере леко коремчето и се чувстваме комфортно. Ще ви покажа 4 различни упражнения, като вие ще ги направите в 4 серии. Всяко упражнение ще го направите в 4 серии от по 10 повторения. Така, започвам с първите. Лягаме това нещо и насочваме ръцете към краката. Да я правиме 10. Добре. Така, между сериите ще може би около 10 на 15 секунди почивка, не повече. Като се правят коремни преси, не се дават големи почивки. Така, следващите лягаме, слагаме ръцете под дупето и започваме да дигаме краката и пускаме до, вижте докъде не е до земята. Задържаме лекичко. Пак 10. Добре, това също го правим в 4 серии. Следващото пак по същия начин. Ръцете са под дупето. Така леко повдигаме горната част на тялото и правим ножица. И дишаме задължително. Добре. И последното. Така. Това нещо. Добре. Това. Започваме с колената към гърдите. От тези може да направите и 20, те не са много трудни. Добре. Така, искам само едно да ви кажа, че тренировката в домашни условия е много полезна. Първо, защото може да спестите някакви пари, които ще ги хвърлите в фитнеса и евентуално ще се притеснявате, че не може да правите нещо, пък някой това да го прави. След това сте ограничени с времето, може да го правите в къщи по всяко време. Няма значение 9, 10, 11 през нощта и трябва да имате воля и желание, за да има някакъв резултат. Трябва да си давате жега по всяко време. Това от мен е за днес. Чао!